буква Ш. Буква Ш е за шал, шапка, шишарка и шейна. Кога използваме шал, шапка и шейна? Точно така. През зимата, когато е студено, си слагаме на врата топъл шал, а на главата шапка, за да не замръзнем, докато се спускаме в снега с шейната. Вие имате ли шейна? Аз съм почти готова с пластилина за буква Ш. Колко много пластилин отиде за тази буква Ш. Имаме 3 големи черти надолу и една настрани. Хайде да я направим с маркера. 1, 2, 3. И сега ги съедини. Готова съм с буква Ш. А предметите, които трябва да открием с буква Ш, са един много вкусен предмет. Хайде да видим, можете ли да го прочетете? Имаме шоколад. Шоколад и шах. Сигурна съм, че всички знаем какво е шоколад, но дали знаете какво е шах? Шахът е една игра, която се играе на дървена дъска. И хората си разделят белите срещу черните фигури и започват да ги местят по тези квадратчета, сякаш играят на война. Ето това е шах и шоколад. Готови сме с буква Ш.